Готов ли си? А? Готов ли си? Да. Айде пусни там игрите, айде. Първо музика пусни. Там. Пусни, айде. Пусни музиката. Чакай. Айде, пусни музиката. Айде, затвори я. Спри музиката, спри я. Така. Затвори ги. Затвори. Така, пусни сега играта, къде стрелят. Не тук, играта. Бам, пусни. Айде, пускай. Не е тук. Не е тук, затвори това. Затвори го. Румене. Тук, затвори това. Хикса, не само кажа. Затвори Хикса, затвори. Айде, пускай. Какво стана? Пусна ли? Бабо! Айде, пускай. Речем клавиатура.